Здравейте, приятели! Намирам се на едно култово място над Самоков и днес ще разберем как да заснемем правилно или коректно панорама. Има няколко прости правила или насоки, които ако са изпълнени, ще имаме панорама, с която може да се гордеем. Едно от най-важните неща, това е статива. Виждал съм и съм правил панорами от ръка, но при панорамите, тъй като искаме всичко да е на фокус, използваме по-затворени бленди и използваме възможно най-ниското ISO. Затова могат да се получат скорости, които ще бъде невъзможно да бъдат изпълнени от ръка. Затова хубаво е да си имаме статив. При разполагането на статива, хубаво е самия статив да бъде нивелиран. Защото при заснемането на самата панорама, ако статива ни е накриво или фотоапаратът съответно е накриво, самите снимки ще излезнат накриво и по-късно в фотообработващата програма ще трябва да режеме много и да загубим голяма част от информацията. Сега, за фотоапарат да кажем няколко думи. Когато правя панорама, първото нещо е, че панорама се прави не в пейзажна ориентация, ами в портретна ориентация. Така по-късно, когато слепиме снимките в фотообработващата програма, ще имаме повече информация. Затова нагласявам фотоапарата в портретна ориентация. Относно настройките. Когато правя панорама, си включвам фотоапарата с приоритет на блендата и обхождам цялата панорама. Виждам къде ми е най-светлата точка и нагласявам стойностите на фотоапарата, защото ние ще снимаме панорамата по-късно в ръчен режим. Обхождам цялата панорама, виждам къде ми е най-светлата точка, нагласявам същите стойности в ръчен режим, така по-късно няма да имам изгорели места в цялата панорама. Ако някъде се случи да имам по-тъмни места, те ще бъдат оправени в фотообработващата програма. Сега ще видим какви стойности ни дава фотоапарата. И така, в случая фотоапарата ми показва при бленда 11 ISO 100 1/100 от секундата. Нека да видим и какво показва хистограмата в случая. Хистограмата ми показва, че никъде нямам изгорели места и ще мога да заснема панорамата коректно. Другото нещо при снимането на панорами, това е дистанционния спусък или ако евентуално нямате дистанционен спусък, можете да си нагласите фотоапарата на самоснимачка, така че да не взаимодействате с фотоапарата и да не го разклатите по време на снимките. Самото заснемане се прави последния начин. Правиме първата снимка, след което завъртаме фотоапарата, правиме втората снимка, като снимките е хубаво да се застъпват с около 30%, за да може после фотообработващата програма да може лесно да ги слепи. Аз това, което правя, е да си слагам маркери. Ако това дърво, да речем, в първия кадър ми е в
лявата страна на визиора, във втория кадър ще ми бъде в дясната страна на визиора и така нататък си поставям маркери, така че да направя няколко снимки, ако трябва повече, но да се застъпват самите кадри, за да може фотообработващата програма да ги слепи много по-лесно. Ако това клипче ви е било полезно, споделяйте се с приятели, лайквайте, за да може то да достигне до повече хора. Аз съм Румен Чакъров от Румен Чакъров фотографи.